Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Какви реакции предизвика в парламента разследването на Европейската комисия за това, че Лукойл нарушава дерогацията и изнася руски петрол и петролни продукти въпреки забраната? След 50 дни под ключ отвориха руската църква в София. Нов случай на дете, което кара автобус на градския транспорт. Къде се разиграва опасната ситуация? Свободните новини по света у нас. Добър ден! Енергийни теми в фокуса на последния работен ден на депутатите за тази седмица. В кулоарите реакции на разследването на Европейската комисия за това, че Лукойл нарушава дерогацията и изнася руски петрол и петролни продукти, въпреки забраната, като по този начин нарушава европейските санкции и продава продуктите в страни от Европейския съюз и Съединените американски щати за над 1 милиард евро. Междувременно в пленарната зала депутатите гледат ветото на президента върху промените в закона за енергетиката. Развитието на тези две теми следят репортерите Вера Александрова и Николай Минков. Първо към Вера и реакциите за нарушената дерогация. Добър ден! От ГЕРБ и ДПС настояват дерогацията на Лукойл да бъде прекратена по най-бързия начин. Продължаваме промяната. Демократична България настояват НАП и митници да направят обстойна проверка дали наистина има нарушение. От Възраждане смятат, че разследването на Европейската комисия е намеса в вътрешните работи на страната ни, а от БСП и Има такъв народ разчитат на разумно разследване, което да изведе истината на светло. Какви бяха още реакциите? Вижте. Аз се радвам, че комисията започва това разследване. Надявам се тази дерогация да падне по най-бързия възможен начин. Защо Лукойл им е по-мил от интересите на българските потребители? Санкциите ги заобикаля Лукойл с активната подкрепа на българското правителство. С активната подкрепа на премиера, сегашния миналогодишния премиер, както и финансовия министър. Виждаме, че от тези международни разследвания всичко, което говорим, е факт. Нали? И това трябва да приключи веднага в България. За нас трябва да се случи веднага това нещо и трябва да има съгласие, защото ако това не се случи, партиите, които не го подкрепят, са пропутин партии. И както се казва, днеска е 10 ноември, демокрацията може да си отиде точно от пропутин партии в България. Ние призоваваме НАП и митници да започнат веднага разглеждане на всички сделки, които са сключени от Лукойл по времето на дерогацията, за да бъде изяснено дали има злоупотреби с санкциите или с условията по тази дерогация. И във връзка с това, законодателството вече е ясно, че ако има нарушение на санкциите или дерогацията, може да се пристъпи към назначаване на особен управител от страна на държавата. За пореден път политиката взема връх над икономиката. И се оказва, че когато някой реши, дори не в България, извън България, България трябва да се съобразява с правила, които някой друг решава да наложи на нас, българите. За пореден път тук големия въпрос е: България е суверенна и самостоятелна държава ли? Още веднъж повтарям, от ГЕРБ имат сведения, че Асен Василев краде, сигнал в прокуратурата, да го занесат, да го покажат, да го направят публично достояние, оттам насетне вече съответните разследващи органи да свършат работата. Ако обаче някой е нарушавал тази дерогация, ако някой е правил някакви шашми, то е необходимо наистина да има такова разследване и това разследване трябва да докаже наистина, че някой е нарушил именно дерогация на Европейската комисия. Ако, разбира се, Европейската комисия са открили някакви схеми, както се изказва академик Денков, и нарушения последващи от тази дерогация, то тези нарушения трябва да се разследват и отговорните лица да понесат своята наказателна отговорност. От ГЕРБ обявиха, че съвсем скоро ще внесат отново предложение за прекратяване на дерогацията на Лукойл. От Продължаваме промяната Демократична България обаче смятат, че това би било по-разумно да стане след приключване на зимните месеци.
Бара Александрова за казуса Лукойл. Депутатите в този час обсъждат мотивите на президента Румен Радев, който наложи вето върху промените в закона за енергетиката. Миналата седмица енергийната комисия вече отхвърли ветото на държавния глава. Какво се случва в момента в пленарната зала, сега ще ни каже Николай Минков. Добър ден. Дебатите започнаха преди половин час. До момента основно се изказват представители на опозицията, които подкрепят аргументите на държавният глава, с които той върна целият закон за енергетиката в пленарната зала. Срещу какво е против Румен Радев? Основно срещу въвеждането на пълна либерализация за електроенергията на всички домакинства от 1 януари 2026 година, без да има ясен механизъм как ще бъдат компенсирани енергийно бедните и енергийно застрашените, тъй като тези модели, които се предлагат, не обхващат всички уязвими групи от българското население. Освен това, той е против да отпадне функцията на обществен доставчик на ток за бита на НЕК от 1 юли следващата година и той да бъде заменен с трите ЕРП. Като аргументите тук са, че те ще взимат ток от борсата, за да ги доставят на домакинствата и той е на много по-висока цена. Държавният глава не е съгласен и да отпадне функцията на КЕВР, който да определя квоти ефтина електроенергия от държавните електроцентрали пак за бита. Така че доста са проблемите и остава да видим как ще реагира пленарната зала, дали ще се вслуша в аргументите или ще препотвърди своите решения и особено решението на Комисията по енергетика, която миналата седмица отхвърли ветото на държавния глава. Николай Минков, благодарим ти за тази информация. С пълно единодушие парламентът реши COVID-19 да бъде изваден от списъка на силно заразните болести, при които се налага задължителна карантина. Дебатите по промяната в закона за здравето обаче преминаха при бурни скандали в пленарната зала. Кой ще понесе отговорността за огромната психоатака, която се извърши срещу българските граждани? Кой ще понесе отговорността за увреденото обществено-психическо здраве? Защото има такъв термин. Защото в един момент държавата ни и народът ни бяха бутани в плоскостта на колективното полудяване едва ли не. Господин Костадинов, трябваше да дойдете с мен на едно дежурство в болницата във Варна и да видите носилките с черните чували, отивайки към моргата. Тогава щяхте да говорите други неща. По всяка вероятност на вашата централа трябва да сложите една паметна плоча за коронавируса, защото той вкара в Народното събрание. Малко ви е това, което трябва да се случи на всички тези, които направихте тогава това нещо. Не само на управлението на ГЕРБ, ами и на уния от ППДБ, които тогава държаха и здравно министерство и продължиха същата престъпна история. Без добрим милионите, които се изхарчиха от бюджета за някакви вещества, дето им викате ваксини, дето сега може си, какво си ги правите? Що не си ги набиете всичките? Милиони ваксини. 28. Това е броя на моите приятели и приятелите на моите приятели, които умряха от COVID. Не с COVID, от COVID. Включително личния ми лекар. Беше въведена една масова психоза, за което има виновни. И тези виновни, разбира се, и тогава бяха начело с министър-председател, който да кажем, че е бил воден от мисълта да направи добри мерки за населението. Само че начина по който направи това и това, че той е мислил, че те са добри, не означава, че всъщност са били добри. Аз няма да забравя една нощ, когато заместник министъра трябваше да докара хладилни камиони, които трябваше да бъдат разположени в и се разположиха в Пирогов, в Александровска и на още едно място в София. Тъй като нямаше места в хладилните камери. Всичките тези неща ние ги спестихме от българските граждани. Тази сутрин, след като беше заключена 50 дни, Руската църква отново отвори врати. Направиха го руският предстоятел и български свещеници. Отслужен беше молебен, на който присъства посланичката на Русия у нас, Елеонора Митрофанова. Тя казва, че църквата е руска, за което има и нотариален акт. Отворена вече и криптата с гроба на Свети Серафим. Повече ще ни каже сега Елиана Димитрова.
Здравейте! След 50 дни, точно в 9.34 тази сутрин, Руската църква отвори отново врати. Катинарите свалиха руският и предстоятел отец Владимир Тищук и четиримата български свещеници, назначени от патриарх Неофит. Малко преди 10 в храма дойде и руската посланичка Елеонора Митрофанова с представители на руското посолство. Митрофанова каза, че руската църква е на руското посолство, тъй като то има нотариален акт за собственост. Каза и че се надява да няма повече проблеми с храма. А тъй като отец Владимир сутринта пристигна с кола с украинска регистрация, Митрофанова уточни, че колата е на един от българските свещеници отец Алексий, който всъщност е украинец от Донецк. Но нека чуем още от нея. Църквата е руска. Ударена е и земята. И земята под Московския дом. Това е бившо царско посолство. Имаме всички документи и те са надлежни. Имаме нотариален акт, всичко имаме. Всички документи от самото начало на създаването на тази църква. Не знам какво е проучила прокуратурата относно собствеността на църквата. Знам това, което и вие. Прокуратурата казва, че има 4 тома. Не е ясно какво може да има в 4 тома. Така че ще видим. В църквата беше отслужен молебен за новопристигналия предстоятел на храма, както и за здраве на двата народа, българския и руския. Отворена беше и криптата на свети Серафим Соболев и хората отново започнаха да се покланят пред него. Какво казаха част от миряните, които дойдоха тук в първия ден, в който църквата е отворена? Чуйте. Радвате ли се, че е отворена църквата? Преди малко отворих. Разбира се. Точно за това дойдох да видя как се отворя. И в какво състояние. Радостното е, че в края на краища трябва да настъпи някакво раздвижване в цялата тази обстановка. Ние духовно сме най-близките народи. Обичаме свети Серафим, идваме да му се поклоним, да му се помолим и много се радваме, че отново е с нас. Водиме празника, това, че има воля за помирение между двете църкви, българската и руската. Това е емблематично място за София, за България, свързано с много история, с много дух. И аз лично съм щастлива и тук хората, като влязох, ме поздравиха честит празник. Богослуженията в храма ще продължат. В неделя ще има света литургия тук. Това е за сега от мен. Иляна Димитрова в пряко включване от отворената вече руска църква в столицата. Ново дело срещу петимата българи, обвинени от Великобритания в шпионаж в полза на Русия. Орлин Русев, Катрин Иванова, Бисер Джамбазов, Ваня Габерова и Иван Стоянов ще се изправят пред съда в Лондон по-късно днес. Очаква се да стане ясно дали ще пледират виновни или невинни по повдигнатите им обвинения. Петимата ще отговарят пред съда по обвинение, че са наблюдавали обекти и хора с цел да помогнат на Русия да осъществява враждебни действия. Българите вече два пъти се явяваха пред съда чрез видеовръзка на 26 септември и 13 октомври. Ако бъдат признати за виновни, петимата арестувани могат да получат до 14 години затвор. На полигон Ново село започва учението Iron Strike 2023. В него участие ще вземе многонационална бойна група на НАТО, която ще демонстрира оперативни способности за водене на отбранителна операция. На събитието присъстват заместник генералния секретар на НАТО Мирча Джоана, премиерът Николай Денков, министърът на отбраната Тодор Тагарев, както и началникът на отбраната адмирал Емил Евтимов. Оттам сега с повече подробности включваме Тихомир Игнатов. Здравейте от учебен полигон на Ново село, където се демонстрират способности за водене на отбранителни дейности. Учението се провежда в изпълнение на плановете за подготовка на многонационалната бойна група. Знаете, бойната група беше създадена с цел подсилване на източния фланг на НАТО. Групата е активна вече повече от година и в нея взимат участие сили от няколко държави: България, Италия, Съединените щати, Гърция, Албания, Турция, Северна Македония и Черна гора. Припомням, че Италия е рамковата държава, която ротира над 750 военнослужащи на всеки 6 месеца. Съединените щати участват с рота с бойни машини Страйкър. Очакваме стрелбите да започнат всеки момент. От сухопътните войски преди началото на учението коментираха и новината от вчера, че парламентът дава зелена светлина за закупуването на бойни машини Страйкър за българската армия. Вижте още.
ние правим еволюционен скок технологичен, което означава, че това е ново предизвикателство изцяло на плещите, да го кажем, на хората с пагони с униформа, т.е. опознаването, усвояването, усвояването до степен допознаване на навици, не само допознаване какво представлява, за да може бъде напълно ефективно нейното използване, ако се наложи. Така че този процес ще бъде изключително труден. Както стана ясно, на полигона тук присъства и заместник генералния секретар на НАТО, премиерът, министърът на отбраната, както и началника на отбраната и редица дипломати. Очакваме малко по-късно да има и официални изявления. Това е от тук, колеги, към вас. Тихомир Игнатов от учението на полигона в Ново село. В Близки изток на яснота около обявяното вчера в САЩ решение за 4-часови хуманитарни паузи в ивицата Газа. Израел се съгласи на тактически и локални паузи на обстрела след тежки преговори с представители на Хамас, осъществени с посредничеството на Вашингтон. По данни на Тел-Авив, само за ден над 80 000 палестинци са напуснали северната част на ивицата. Според палестинските власти, жертвите от тяхна страна са надхвърлили 10 000 души. Конвой с хуманитарна помощ пътува по пътя Салех Аудин към северната част на Газа. Кадрите са разпространени от израелската армия, според която доставката е в рамките на обявените вчера тактически паузи за подпомагане на цивилното население. Четиричасовите спирания на бойните действия бяха договорени между Израел и Хамас с посредничеството на Съединените щати. Те обаче ще бъдат само локални, а примирие не е обявено, подчертават от Тел-Авив. Договорката за хуманитарните паузи ще отпадне, ако палестинската Хамас не освободи заложници, както вчера обяви, че ще направи, се казва в изявление на израелските власти. От групировката съобщиха, че предстои да пуснат на свобода възрастна жена и тинейджър. За сега няма информация това да е станало. В интервю за американската Fox News Бенямин Нетаняху заяви, че израелската армия е постигнала значителен напредък в операцията си срещу терористичната групировка Хамас и подчерта, че Израел не цели окупация на Газа. Сражаваме се над и под земята. Правим всичко възможно да ограничим броя на цивилните жертви. Установихме безопасни зони и хуманитарни коридори, за да могат да се евакуират. Но Хамас се опитват да ги спрат. Нека бъде ясно, не целим да управляваме Газа. Не целим и да я окупираме, но искаме да осигурим на ивицата и на целия Близък изток едно по-добро бъдеще. Продължават интензивните въздушни удари срещу Газа. Палестинската страна обвинява израелската армия, че е бомбардирала най-малко 3 болници в ивицата. Разпространени бяха и кадри от разрушения, но към момента автентичността им не е потвърдена. На въпрос на BBC дали твърденията на Хамас за болниците са истина, от Израел отговориха, че е в ход проверка. Португалия отива на предсрочни парламентарни избори през месец март. Това обяви президента Де Соуза, след като във вторник премиерът Антонио Коста подаде оставка, след като беше замесен в корупционен скандал. Това е вторият предсрочен вот в страната в рамките на година. А в Испания сблъсъци протести след решение на действащия премиер Педро Санчес да даде амнистия на каталунските сепаратисти. Вчера социалистическата партия обяви, че ще получи подкрепа за съставане на правителство от лидера на сепаратистите Карлес Пучдемон. В замяна Мадрид няма да преследва близо 1400 каталунци, обвинени в провеждането на незаконния референдум за независимост на Каталуния през 2017 година. Обявеното вчера решение е възможност за слагане на край на политическата криза, в която е Испания от юли. Ако до 27 ноември не бъде съставено правителство, Испания ще отиде на предсрочни избори. Връщаме се у нас със скандален случай в Пловдив. Невръстно дете шофира автобус от градския транспорт. Опасната ситуация е заснета на видеоклип от ученик, който се возил в рейса. На кадрите се вижда как дете на видима възраст 5-6 години седи в скута на шофьора и държи волана. Момченцето управлява автобуса близо 10 минути, като през това време той е минал през оживен булевард в жилищен район Тракия, където има и училище. Според автора на клипа, скандалната случка е заснета в линия номер 10 от градския транспорт. От фирмата превозвач определиха действията на водача като, цитирам, недопустими и заявиха, че след като установят по GPS-а кой е бил шофьорът, той ще бъде уволнен. Проверка извършват и от организация и контрол на транспорта в Пловдив.
ние не можем да накажем по закона за движение по пътищата водач на автобус. Очакваме контролни органи свържат с нас, за да получат информацията, която можем да им дадем. Но тя дали ще бъде достатъчна, за да си получи водача наказанието, това ние не можем да кажем. Защото все пак има клип, свидетели. За мен това е недопустимо. При нас това се случва за първи път. От 15 ноември стартира кампанията на Икономическото министерство за по-евтини храни в веригите, съобщи министър Богдан Богданов. По думите му, повечето вериги вече са заявили, че ще се включат в кампанията достъпно за вас, а министерството преговаря и с по-малките магазини. Освен 50-те най-важни хранителни продукти, като млечни, месни, зеленчуци, плодове и други, по-късно ще бъдат добавени и нехранителни продукти, като лекарства. Веригите ще имат право да добавят и продукти, които не са в списъка на министерството. Забавихме се, разбира се, малко, но искахме да изчистим всички аспекти от гледна точка на коментарите, които имаше и Комисия за защита на конкуренцията. Радваме се, че вече най-малка част от веригите се включват в инициативата. Имаме подготовка за брандиране, така че всеки един магазин, който се включва в инициативата, ще предлага минимум 16 продукта от първа необходимост, които са разделени в 7 продуктови групи, включително и продукти, които в бъдеще ще добавяме, са нехранителните продукти. И това е на втория етап от инициативата. Ще имаме възможност и да наблюдаваме в реално време в Министерството на икономиката как върват конкретните цени за продуктите, които са включени към момента. И за финал Джаред Лето с необичайна изява на върха на Empire State Building в Нью-Йорк. Награденият с Оскар актьор, който е вокалист на групата 30 Second to Mars, реши на смелата постъпка, за да обяви първото от 5 години турне на групата си. Облечен в ярко-оранжев костюм и, разбира се, подсигурен с въжета, Лето за минути се превърна в акцент за медиите по света. Турнето на групата му започва през месец март до година в Буенос-Айрес. Още новини ще откриете на сайта ни bnetnews.bg от екипа ни. Усмихнат ден! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.